Ето, здравейте пак от Мартинчо. Ще ви покажем как да направим равиоли от рибен бульон с агар-агар. И за пълне сме избрали пюре от грах. За целта трябва да имаме един хубав бистър рибен бульон. В момента сме приготвили такъв от лаврак, който е много хубаво измит. След това се слага в студена вода с една 10-та част бяло вино, малко лук и в момента, който кипне, около 3 минути ври, отпеня се и се получава един такъв бистър бульон. Този бульон, 1 литър от него, добавяме на 1 литър някъде около 20-25 грама агар-агар. Ето го агар-агара. Това е един вид желатин от морски водорасли, който много бързо стяга и отскоро е въведен чрез японската кулинария и в Европа за бързо желиращи смеси. Така, ето тук го имаме вече готово. Просто изчакваме само да кипне, отпеняме го това, което вече ще се получи от самия агар-агар и получаваме един такъв бульон, който не се променя цвета му, естествено подправен с сол, и тази плътност, която наблюдаваме, се получава от агар-агара. Го самия пълнеж, това е пюре от грах, което е леко кипнал грахта, омекнал. Ако е замразен по-малко, ако е пресен, се изчаква да омекне, пасира се, първо с пасатор, след това през цедка и става един фин крем от грах. Така, продължаваме. Трябва ни пластично фолио, пластик така наречения, който ще направим една импровизирана рогозка, на която ще разтегнем самия лист от агар-агар. Ето, той стяга много бързо. Поставяме го така. Стремиме се самия филм да бъде много фин. Ето. Позволява ни да го разтягаме докато стегне, след това го оставяме от само себе си да стегне. Стягането е за не повече от 3 минути. Стяга на стайна температура. Не е необходимо да се слага в хладилник и никъде. В този момент листа вече е стегнал. Може да покажеш какво означава стегнал с една шпакличка. Ето, просто като си го надигнем, как една финна капа се получава. Идеално. Сега, за целта ще я резнем с италианската ролка, както и викаме ние. Италиански нож. Ще отделиме, за да бъде равно. Браво на Мартинчо. Ето. Човека е на 21, но вече с стил. Режеме. Малко дебеличко, малко по-тънко мисля да го направим. Като широчина. Така. Идеално. Готово. Сега отстраняваме другите части. Ето, вижте колко фин найлон, който пак може да се загрее. Така, идеално. Сега слагаме пюрето. Лекичко, финно. Малко многичко е, но нищо. Малко много е. Добре. Така, поубери малко една част от него, защото мисля, че като количество е много. Така, равиолката вече. Тук е такова. И обръщаме на едната страна. Идеално. Са другия ъгъл. Оп. Готово. Това е тип тригуново завиване. Окей. Супер. И последен път. Така, това е. Отрезваме равиолата. Това е. И я слагаме на
съответно тук. Окей. Ако самата равиола с агара трябва да се дозагрее, ето, се загрее втори път, за да могат да се слепят всички части. И да, готово. Ето я, отблизо. Момент. Да обърнем от другата страна. Така. Взимаме нощчето. И аз сега разрежи я. Наистина много чист. Финна, натисни. Ето. И вътре е кремчето, което много вкусно. Това е равиолата.